Ibiza, der wird wieder ins Endkommen setzen. Wie wird es? Номер 12, Божидар! Номер 14, Веселин! Номер 15, Роман! Номер 17, Валерий! Номер 20, Антонио! Номер 30, Эмил! Номер 9, Лукаш! Номер 21, Родослав! И номер 17, Марен! Номер 5, Номер 17, Мартин Райан! Номер 23, Волисов Петров! Николай Банк! 11, Иоанн Лайзен! Кирчук! 27, 77, Бейсин Бейсин! 7, Балчан! Чанев, 16, Георги Колочиев, 9, Григор Долопчиев, номер 10, Марио Снайдеров, старши треньор на отбора на Хасково, Емил Велев. Главен съдия днес ще бъде Стефан Апостолов с помощници Иван Вълчев и Вълчев.